Здравейте, YouTube! Вие сте с Боби Иванов и за първи път снимам в Майнкрафт. Имаме Gata 96 и това е моят собствен Майнкрафт Bucket сервер за Майнкрафт. И сега ще ви покажа някои неща от CMS. Това е Warp Enchant, тук за Enchantment. Шоп. Още един шоп, направен от мен. Тук са парцелите. В самите парцели има и нещо като басейнче, така да кажем. Леле, мале, какво е това? Това е тази стена, бе. Това нещо за първи път виждам. Какво ще го махна? Ето тук даже вече... Това е като чило се. Истина. Тук вече даже едно момче се направи вече хоум. Почти. Това е Warp... Това е Warp Food. Сега ще го заведем. Ето тук всичките варпове. Има Warp, Admin Shop, басейн, казино, Enchant, Event, Warp Food, Хотел. Има най-различни. Ето го и Warp басейн, който е доста близко от това. И каква е тази стена, да му се не види? Ако разбера кой е сложил направо, лошо му се пише. Каква е тази стена, бе? За да се свържете в този сервер, понеже той е с хамачи, аз ще ви напиша там какво трябва в описанието. За да станете Game Mode 1, трябва да се направи нещо за сервера. Ако искате да станете билдер, трябва да направите нещо на Survival. И ако хареса на някой от билдите, той ще направи билдер. Даден лак. Warp. Имаме Warp Snow Game. Това би трябвало всичко да знае. Сега имаме Warp PvP, обаче проблема е... Сега не знам да се разстрепа. Обаче проблема е, че не знам как да направя така, че само в тази PvP арена, да може да се бие. Ако някой знае, ако може да ми напише, ще му бъда много благодарен. И кой е Грифъл? Добре, трябва да махна админите вече. По-точно само някой. Искам да кажа. Добре, и това беше моят сервер.
И до другия път.